Борбата е жестока. Запиши пред двора. Дали? Ето следно. Без гумата. Не е чудо. Представяш си вътре да има човека и ще го размят? Да, определено да. Я спрят ли вътре? Па да не видиш нещо. Кой има? Да, че отворен. Май е по-хубаво. Отива съм. Получила съм се. Не мога да разбера какво искам да направи. Виж как се клати дупето. Shake it. Шейчето. Това активна метка. Но това е